Hey Zay, hurry up. В едно училище, където звънецът не звъни, а реве като дракон. Съществуваше най-лудия клас в цялата история. Класът на Лора, Светослав, Алек и дявола. Лора беше майсторка на заклинания, но понякога объркваше думите и вместо да направи невидимо, създаваше летящи жаби. Светослав владееше магията на времето, можеше да спре часовника точно преди контролното, но често забравяше да го пусне пак. Алек беше алхимик, който можеше да взриви лаборатория само с чай и захар, а дявола той просто си беше там закачлив, мистериозен и винаги готов да обърне класа с главата надолу. Заедно те създавахме хаос, какъвто дори директорката магиосница не можеше да предвиди. Един ден на стола домашно написаха проклятие върху дъската и класната стая започна да върти. Друг път пуснаха магически демон в тоалетната и той започна да дава мъдри съвети на всеки, който влезе. Но въпреки всичко, този клас беше специален, защото в тяхната лустото имаше магия, приятелството и безкрайни приключения.